This is the best handball guy. Number one, Abbas. Do you listen to the new song of Elias? Very dangerous. Oh, best of the best. Best of the best. The king of the king. Do you listen to the new song of Elias? No, си ме пробвала, ще си намериш ти бързо играчката. Йоу, йоу, ти бъди активната. Йоу, йоу, ти кажи програмата. Йоу, йоу, няма да почиваме, ще продължиме до утре, защото твоя проблем е олеле. Олеле, майко, секс, секс, алеле, майко, чисто луда си, олеле.